Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Започва 1 ноемврийски брой на Фолклорна трапеза. Днес ще ви разкажем за един хранителен продукт, който досега не е бил акцент при нас. Става дума за нахута. За Ориента той е сред най-ползваните храни, но тук в България популярността му не е толкова голяма. Днес смятаме да поправим това и да дадем зелена светлина на нахута. Причината е, че той притежава редица хранителни и здравословни качества, от които е доста добре да се възползва всеки един от нас. И така, образно казано, на сцената на фолклорна трапеза, окъпан в светлина и блясък, ще ви представим негово величество нахута. Започваме с неговата видеовизитка. Нахутът е растение от семейство бобови. То е една от първите земеделски култури, които древните хора са започнали да отглеждат за храна. Историческите данни сочат, че нахутът датира от поне 9000 години. Най-ранните следи от този продукт са открити в неолитни селища в днешните земи на Сирия и Турция. Този факт обяснява защо нахутът има трайно присъствие във всички ориенталски кухни от Мароко чак до Индия. В Древна Гърция е употребяван като съставка в готвени ястия или пък печен. В Рим нахутът също се е използвал. Открити са няколко рецепти за ястия с нахут, оставени от известния римски гастроном Апиций. Смята се, че за широката популярност на нахута в древността заслуга има вярването, че продуктът е афродизиак и лекарство. Нахутът вирее предимно при тропически и субтропически климат. Той не е претенциозен и издържа на засушаване и дъждове. Около 2/3 от световните добиви на нахут идват от Индия. Хайде сега ние с вас да видим първото фолклорно изпълнение за днес, а след това ще си поговорим за още нахут. Каня ви на Мегдана, за да се повеселим по-нашенски.
това завладяващо народно веселие на Мегдана. Нека сега се върнем на кулинарната тема. За днес темата на фолклорна трапеза е нахута. До тук в предаването ви разказах за неговата история. Сега следва да ви запозная и с неговата кулинарна употреба по българските земи в миналото и днес. Историческата ни справка сочи, че този продукт е бил познат на българите още от средновековието. Въпреки това, той така и не успява да се наложи и в нашата кулинарна традиция. У нас той е известен повече като леблебия и най-често е използван за добавка към кафето или пък за ядене печен. Някога за замесването на хляб счухвали нахут и го заливали с гореща вода, след като престои водата се прецеждала и се използвала за подквасване. Наричали този хляб сладник. Този тип квас обаче се използва в традиционните рецепти за симида все още. В стари български източници нахутът може да се срещне под името слънотък. За тази дума речникът на Найден Геров дава следното обяснение. Растението писум сисер и негови плод нафут, нулът, нахут, нихут. В пространното житие на свети Иван Рилски от патриарх Евтимий се казва, че светецът се е хранил с слънотък. Много учени предполагат, че става дума именно за нахут. Веднъж група овчари се нахвърлили лакомо на храната на свети Иван Рилски, която се предполагало, че е била приготвена от нахут. После, когато овчарите го помолили за прошка, светецът казал: «О, че да, така е отредил всесилния Господ, тук да расте и тук да служи за храна». Mamma, va fracca si nosi, si torna.
след историческата справка за нахута е време да преминем и към най-важното за него, а именно възможностите за кулинарна употреба. Особеното при нахута е, че вкусът му много лесно постига хармония с силни подправки. Например, с кари, чесън, ким и прясна мента. Също така риган, розмарин, копър, анасон и чинджифюдори. От нахут могат да се готвят най-различни ястия. Започваме от супи, минаваме през предястия, салати, гарнитури, сосове и дори десерти. Днес суров нахут може да се купи от почти всеки диетичен магазин. Предлага се дори и консервиран. Как ще бъде приготвен, остава въпрос единствено на нашето въображение. В следващата една минута ще ви изброя няколко интересни ориенталски ястия с нахут. Едно от тях е така нареченият хумус. Това е паста от сварен нахут, тахън, лимонов сок, чесън, зехтин и различни подправки. Най-ранните писмени сведения за това ястие са от чак 13 век в готварска книга, писана в Кайро. В миналото една от най-популярните рецепти за хумус е била за така наречения султански хумус с 40 подправки. Индийският пък му вариант вместо тахън има ситно нарязани домати и лук. За ориента обаче нахута остава универсален продукт. Използва се в готвени ястия с или без месо, в различни супи, салати, мезета, дори сосове и гарнитури. От някои сортове се правят дори пуканки. Традиционната закуска в Пенджаб представлява сварен нахут с настъргана глава лук, супена лъжица доматено пюре, кари, семена от кориандър и кимион, плюс едно обилно количество джинджифил. В Бирма пък правят от нахут туфо. Това е прясно вегетарианско сирене, което, смея да допълня, е много вкусно. В Турция с изпечен смлян нахут поръсват пък бозата, а в Испания и в Южна Франция правят нахутено брашно. Едно от традиционните испански ястия е косидо. Това е сготвено месо с нахут и зеленчуци. На Филипините пък киснат нахут в захарен сироп и по този начин го използват в състава на най-различни десерти. А много популярно ястие в нашата съседна Гърция е ястието ревитада. Това е нахут сготвен в гърне с лук, зехтин и подправки. Напълненото гърне се замазва с тесто и се пече във фурната около 2-3-4 часа.
след всичко казано до тук за Нахута, остана да изтъкнем и причините, защо е добре той да присъства в нашето меню. Разбира се, заради неговите хранителни и здравословни качества, редица медицински изследвания го нареждат сред 10-те най-полезни за здравето храни. Първо, заради високото съдържание на белтъчини и въглехидрати при ниско съдържание на мазнини. Второ, заради присъствието на минерали, магнезии, цинк, фосфор и други. Трето, заради ниския си гликемичен индекс, доказано е, че помага за свалянето на холестерола и кръвното налягане. Също така предпазва от заболявания на простатата. И четвърто, нахутът е идеална храна за вегетарианците. Може да се използва за храна и по време на пости. В минутите на рубриката за народни обичаи ще се радваме на участието на самодейците от групата за автентичен фолклор към частен пенсионерски клуб Боряна, село Скотаре, община Марица. Началото на септември съставът участва в 11-то издание на Черноморски събор Еврофолк в град Приморско. Представи се с хубав сватбен обичай, който днес държим да споделим с вас, нашите телевизионни приятели. Веднага след изпълнението бъдете готови и за дългото интервю с главните героини в обичая, които ще ни разкажат интересни неща, свързани с традиционното приготвяне на обредни хлябове в Скотаре. Много интересно. Непременно вижте и чуйте всичко. Голяма сватба се е задала. Много гости съм калесала. Затова от петък чак до неделя започваме приготовления. Калесала съм и три квасарки, три млади момичета да засеят брашното, да замесят кваса, да умесят краваите за кумовите, за сватовите и за демира. Ето ги, те идат.
Идем, заповядайте, момичета, заповядайте. Хайде сега. Да започнете да засявате. Да се чуе, че сватба се вдига. Хайде, момичета, готови ли сте? Готови сте. Хайде сега. Хайде сега и да попеем. За всеки се. Ръкави, че да видиш какви хлябови, какви кравай ще умесим. Хе, сега ще видиш, където са наповикали, никъде не сме се изложили. А, кажете ма, пейте, Радке, кажете ма. Да не ми шават нъжковите. Трябва краваите да станат пухкави, дебели. Като нашите да няма в други в село. За чудо и пита се бърна. Така, така, момичета. Така. Браво. Стринустойни. Много доволна ще останеш, бе. Много, много. Да. Дай сега. Дай тавичката. Радке, вземи ти те ножкови. Така. Айде, дръж и ти малко. Дръж, Пенки. Дайте да правете, да украсим кравая. Умеят си ли те, момичета? Чакай, дръж това, аз да замет. Така.
Вити кравай. Така, така, вити, вити кравай. Хубави да станат. Така, браво. Давай, другото. То човек, кога се умее, да, умее си. Така е. Айде сега и с вилички малко. Чакайте сега, чакайте. Гледай, гледай. Браво. Харесваш ли го? Много е хубаво. Сега го занесете фашовията да се изпече. И през това време вземете работите за прапорника. Да може да го направите, докато се изпече питата. Браво, браво. Носи ми за прапорица. Всичко носите. И росен брашлян. Да, и ябълка. Хайде, започвайте, момичета. А, пръчката отрязахте ли? Стрина, стой ли? Ами, девера, девера ще я донесе. Ето го. Идва. А, ето го, девера. Заповядайте, момичета. Отдяна съм ви направил. Много се здрави и берекет на младото семейство. Е, дай Боже, дай Боже, девера. Дай Боже. Айде, момичета, по-бързичко проработете. Е, стрина, стой ни. И красиво го направете. Тя бързата работа е срам за майстора. Я, леко, леко. Всичко знаят. Леко, леко, момиченца. Да, всичко знаят, момите. А, на колко места са навикали? И пак ще навикат. И пак ще навикат. Браво, браво. Дай, Радки. Дай сега. Сега. Ябълката. Ябълката, брашляна. Ето и брашляна. Така. Дай сега ябълката. Тя е изминала. Ето. Дай. А, така. Бързвай, Радки, бързвай. А, така. Засучи го, засучи го още малко. А. Да стане здраво. Да стане здраво, да стане здраво. Така, така. А, така. Е, стрино, стой не. Колко са радови. Че ви си спокойни. Вижте, момичета. Много хубава стена. Айде да го дадем на девера. И да му пожелаем три дена да води хорото. И да пазим реже да ни го дава на мъжката страна. Той си е наш. Айде, момичета, да му попеем сега. Стой, деверо, небе, брата, стой, деверо. Трябва да се украси, да се подготви, че кума всеки момент ще дойде. О, браво, браво, браво. Какво ще кажеш, Трино, стой не? Много хубаво. Казахме ли ти? Ние където са наповикали, не сме се изложили. Момичета, дайте сега да го украсим. За кума да му дадем... Най-хубавия кравай да бъде. Този първи е най-хубав. Другите още са пикът. Браво! Много хубав страна. Много хубав.
Ajde, kume. Idva li? Eto, koji kuma idva. Eto. E, dobre došao, kume. Viš kakav kravaj sme ti izpekli. Чуден кравеј си направили, многу хубав. Многу хубав, а песен искаш ли да ти попеем? Скроме, ајде, момичето, да му пеем сега. Не сме знаели, драге по мене, не сме знаели. Не сме куме, да кумуваш, да сватбуваш, да венчаваш и да краштаваш. Со здраве. Здрав. Хубавата работа ви дарявам. А, да се живе здрав. Спулайте, спулайте, момичета. Драги куме, чакай, не бързай, не бързай. Дарявам ти тази бъклица с червено вино, да се подканиш под кумови, да ги доведеш на сватбата. Да е весело и да сме щастливи. Заповядай, иди да се поканиш гости. Добре. Дарявам ви този кравай и ви каня на сватба. Сватба, на която аз ще кумувам. Заповядайте. Всички. Майка Шкерка сгодява, дремни сълзи рони и реди. Жени се дъще, надалеч отиваш, а мен оставя сам сама. Жени се дъще, надалеч отиваш, а мен оставя сам сама. Щерка мама говори, прощавай, майко, прощавай. Аз на първо любе обич подарявам, а на тебе разъдяла. Че на първо любе обич подарявам, а на тебе разъдяла. Ще те моля за едно, моето цвете, майко, поливай. Сутрин с блага медена росица, а па вечер с сълзи.
Сутрин са с блага медена росица, а по вечер са сълзи. Стига, стига вече с тези тъжни песни. Момичета, изпейте една весела песен да се развесела малко. Без той ми е мъчно за моето чедо, че отива много надалече. Добре, стринастойни. Добре, добре, стринастойни. Момичета, коя е песен да изпеем? Ще я вземем. С нощи отидох, мила мамо, на чешма шарена. На чешма шарена, мамо, за вода студена. На чешма шарена, мамо, за вода студена. Там заварих, мила мамо, там заварих, мамо. Там заварих, мила мамо, едно лудо младо. Едно лудо младо, мамо, младо не женено. То ми вода напи, мамо, то ми вода напи. То ми вода вода напи, мамо, и ми китка грамна. Него ще си взема, мамо, него ще си взема. Него ще си взема, мамо, и ще си умра. Него ще си взема, мамо, нека да поговорим за обичая, който представихте. Изпълнихте го много добре, в темпо, с добри реплики, добра актьорска игра. Благодаря, благодаря. Такова старание сме вложили, че наистина беше по-добре сега. Ами за обичая какво да ви кажа? Той е толкова така отдалеч започнат преди много години. Кваса е онова тесто замесено от преди, от хмел, от ечемики и там някакви други билки. Това се замесва доста по-рано и хляба мирише на хубаво, на приятно и красиво. Сега има ли в селото жени, които умеят да правят квас? Има, има, даже и ние може, ми не умеем. Е, тук моите всичките, ето тази сринастойна вас, единчето и всички останали. Можем, учихме се, знаем, че да питате и ще искате да знаете какво значи квас и за замесване. Нека да обясните по-подробно технологията по приготвянето на квас. Ами, взема се хмел, накисва се, също така и чимика трябва да се накисне, да стои няколко дена, след което се сваря хубаво, прицежда се и се замесва с брашно. Това нещо след като в таса може да изсъхне и когато вече ти потрябва, вземаш го, размекваш го с водичка и започваш да си месиш тестото. Колко време може да престои? Еми може до година, може да стои много време, след като изсъхне. А трябва съвсем малко, за да може да се замеси маята. Народните традиции, има ли ден или празник, на който задължително да се прави този квас или може по всяко време? Може по всяко време. Не е задължително, но най-вече и в петък, когато започнат приготовленията за сватбите, така наречени. Какви ритуали включваше този обичай, който го представихте? Видяхме пресяване на брашно. Да. Много важно е пресяването на брашното да стане през три сита. Тези момичета с най-голямо старание пресяват брашното. Даже в песента се казва през три сита купринини. До такава степен трябва да са финни, да брашното да стане пухкаво. И тя не случайно казва, пресейте брашното, за да станат пухкави краваите.
като се изпичат, стават много по-така височко, отколкото с мая или с нещо друго. Така че държи се много на присяването на брашното. Така влиза повече въздух в него, така по-добре, да, пухкав става. И е много сладък, много приятно. Кои са майсторките тук на хлябове, изявените майсторки на село? Динчето. Момента, да. Нанито, Леля Таня и всички така къде дадеше. Онова скритото там момиче, дете не щеше да дойде, също е страхотна домакиня. И тя може всичко. Така че ние в Скутере, в нашата група, сме безкрайно можещи. Какво усещате, когато работите с тесто, приготвяте хляб? Това за мен е свещено действие. За вас как е? Усещането е много приятно, зато и защото това е хляба, който дава живот, който трябва от най-малка възраст до големи да използваме хляба, за да порасне децата. Усещането е най-вече в пръстите. С тях усещаш каква плътност трябва да стане тестото, за да стане и хубавия хляб. Какво е хляба за българина? Свещено нещо. Хляба е най-доброто, което помага за развитието на човешкия организъм, но за да има в България хляб, трябва и народа да е спокоен и щастлив. Песните в обичая, какъв подбор са? Пяти тогава, когато се извършва този момент от замесването. Значи пейса, засевки се засяват, пейса на девера писанта, пейса за, споминава се на кума. Така че всичко това, което е съчинено от тези жени, е в момента на приготвянето на хляба, на кравая. Това всъщност е част от българската сватба. Да. Да, да, да. Голям момент от сватбата е това. Според това, този хляб, който ще предложат на кума, на сватовина, се съди за момата, която отива, за семейството, от която излиза, за селото въобще. Така че ние много се старахме. А какви символи носи украсата на този хляб? Видяхме много красив хляб. Украсата на хляба е колкото може по... така по-височък да бъде и по-накитен, за да може да се отчупва, да се дава на всеки. Символите, които отгоре тези украсата всъщност, всеки един символ е знак за здраве, благоденствие, благополучие на младото семейство. Това изразяват самите символи, с които се украсява хляба. Също и за кума, и за девера, и за... всички хлябови, понеже те, нали, се приготвят хлябови за цялата сватба тогава. Нека да кажем за кой път участвате в Черноморския събор? Ами тук вече сме 7 пъти на Черноморския, точно без да броим другите в Хисара на Жива вода, в Велико Търново също. Да, и където има Балкан фолк, там сме и ние. И сме много доволни, много сме благодарни, че има такива хора като вас да организират такива хубави неща, свързани с миналото, с бита на хората от времето. Някога от времето. А тези традиции, които представим и не само ние, нали, и другите колективи, които и се явяват на тези фестивали, те остават и за поколенията. Днес първата половина на предаването посветихме на нахута, а втората на сватбените ритуали в българската традиция. Сега е време да приключваме, за това се налага да ви кажа довиждане. Довиждане, приятели, до следващата седмица, когато ще си говорим за родопския мурсалски чай.